Здравейте, братя и сестри! Намираме се пред дом Гаврош в Варна, след като получихме сигнали от една майка, която е отнето детето на 12 години и е поставено в тази среда между проститутки. Разбрахме също, че момичетата, малолетните момичета ги пускат вечер да обикалят. Явно най-вероятно проститутки, по този начин оказват съдействие за това нещо. Ние изнесахме един клип, където се обясняват тези неща, насилието вътре в дома, по-големите възпитанички малтретират по-малките, като възпитателите не се намесват в това нещо. След като изнесахме клипа, майката на това дете ни каза, че ни са забранили свижданията въобще, което е абсолютно незаконно, затова днес сме и с нашия адвокат Мартин Пеев, който е от нашата организация Български юридически комитет за защита на българщината с правни средства. Също така имаме информация, че може би слагат на децата нещо в храната, дават им нутритивна храна, може би не се оползотворяват изцяло субсидиите, както да ти виждате в това състояние самия дом. И не на последно място да отбележа, че всички деца, циганчета и българчета и други ги пускат събота неделя да при родителите си, само нейното дете, като отмъщение за клипа, който изнесахме, който е видян на над 200 000 човека. Тя е забранила свижданията и за велик ден най-вероятно няма да й позволят да се вземе в тях си. И затова сега ще се разходим, за да ви покажем мутрите им на социалните разбойнички. И да им зададем тези въпроси, да видим дали те ще могат да ни отговорят, защото този проблем е доста наболял. Ние се занимаваме с този проблем отдавна и няма намерение да се отказваме. Затова сега отиваме в дом Гаврош, където ако ставате на въпрос, виждаме ти най-вероятно и в някакви неща и изгоните, които намират тук. Нека оператора да върне автополицията да се подпишат. Ако питаме да гледаме направо вътре. Да, точно това направиха. Я да чекам да ги видим това. Добре. Искаме да опитаме, защото ние системаме, ние сме от... Ти ни отговорите ли кога на въпроса? Отговорите на тези въпроса кога ми? Кога ти ни трябва? Отговорете ми, ако мисли да защо въобразах на мене. Как ми е мислили? Гледах ли? Не ли така? Нека да ни кажете, верно ли, че има насилие, което вие въобще ни...
участват, не позволява, не го възпрепятстват и децата ги пускат вечер да обикалят, които най-вероятно се занимават с проституция и никой не се интересува този дом. Все пак е много интересен този факт и знаете, че хората се интересуват. Те трябва да се даде някакво обяснение, че хората го заслужават това нещо. Разбира се, че ние сме хората. Разбира се, че ние сме хората, точно кои са точно хората, които трябва да ви зададат въпроса. Ние сме дошли. Ние сме от обществена организация, това е адвокат Мартин Пиев, да, аз съм Петър Низамов от Български юридически комитет. Не, не му дайте, ако обичате. Ние сме това обществена институция, може да искам, аз съм Петър Низамов. Документ за самоличност ли искате да ви кажа? Ето това е адвокат Мартин Пиев, покажи. Така няма какво да се вземе, искам да ни кажете защо децата ги пускат и вечер. Защо децата ги пускат и вечер да излизат и защо само върху едно дете се упражнява репресия Виктория. И само той не Виктория Георгиева на 12 години, на върху нея се упражнява репресия и не се допуска майка ѝ да говори с нея. Забранено е да говори по телефона, да, само един път. Да, някакво постоянно я търси по телефона. Разбрали с нея кога да е търси? Кога сте се разбрали? Ние току-що говорихме с нея, казали сте, че не може да е търси. Само по един път на ден имала право да се чуй с нея. Не, тя е на училище, тя звъни постоянно. Това ти е нотилите, една тилите не може да е кой, коя е служителката, която е повдигнала скандал и е казала да ни звъни на мобилния телефон и след това на стационарния телефон никой не е дигал. Това няколко пъти е идвала жената, иска да се срещне с детето си. Но явно тук се упражнява постоянно насилие върху детето и възпитателите въобще не се намесват в това нещо. Да, разбира се, имаме информация, така и от майката, така и от детето. То е достатъчно голямо, за да възприема тези неща и да ги възпроизвежда. Затова искам да ни дадете някакво обяснение, как е възможно ли е, допускали са според вас 21 век момичета, които са дадени под закрила малолетни момичета, да бъдат допускани вечер да излизат. Значи, когато те са при родителите си, при нормалните родители, преди да са под закрила, тези деца не се допускат вечер да излизат, а когато дойдат тук при вас под закрила, те излизат вечер. И ви интересувате ли с какво се занимават тези малолетни и непълнолетни момичета, когато излизат вечер? Какво разбирате под вечер? Вечер през нощта имам предвид. През нощта никой не излизат. Разбира се, имаме информация за точно конкретно. Да, разбира се. Ако не се прибера до деса, ще пускат за издирване. Виктория, ако има проблем с това, че не излиза по-късно. Искам да ми кажете, че не дейте да се опитвате да казвате това, че Виктория иска просто да отиде при майка си. Искам да ме опитам. Има ли поне един единствен случай до сега, когато вие да сте пуснали някой момиче под издирване, както утвърдите, че ако някой момиче закъсни след 10 часа, ви го пускате под издирване. Ние до сега знаем, че има множество случаи, когато те са напускали дома след 10 часа. Но има ли такива, които са пуснати под издирване? Колко са? И кога са били? Кои са те? Може ли да ми отговорите? Да, става информация за приюта, не мога. Първо това само на ОДН. Това е обществено интересна информация. Но, има ли такива случаи? Да или не? Просто да или не? Има случаи, децата не искаме лични данни. Колко са тези случаи на брой? На брой. Не ме интересува деца, ние не искаме лични данни на децата. Колко случаи е такива имало? Колко пъти? Колко пъти? До сега се е случвало вие да пускате на издирване дете, което не се е при... Като приблизително, между 5 и 10. Ето, ела да имаш как насилие върху детето. Ето, тук що беше ударено това дете. Ето, тук що го боснаха и го дръпнаха вътре. Ето, това дете вътре в момента го дръпнаха. Сега ето, може да излезете, това не е частна организация, това е обществена организация. Искам да вляза като журналист. Неправителствените организации са обществени. Моля ви се, не бутай, че ние не въбута, ние не въбута. А най-добре да дойде так му да разрешим въпроса, най-добре е да... Искам да вляза. Мога да вляза, но журналисти много добре знаете, че могат да занимават. Защо да не може да влезе? Има право да влезе, разбира се, той се представи. Може да се влезе. Да затворям вратата. Добре, влезте вътре в офиса с оператора. Вие ако обичате си... Ние на адвоката също да влезем. Адвоката на него да поправим. Здравейте. Кой ги казвам? Еми, кой? Да беше излязал, че някой деца не може да снимат. Деца не може да снимат. Не искат да ни дадат абсолютно никаква информация. Телефон, нито документи представят, нито нещо.
Представили сме абсолютно всичко. Какво представи? Документ ви представя адвоката, аз ви представя деца. Къде го представя? На кой ли го купвате да го представя? Представи го още. Имаме схватка на речета, имаме тетрадка, може да ви запишем. Разбира се, че може да ви запишем. Да, нямате ли си писарки, които да ни обърнете внимание сега на въпроса, които са по-важни? Колко от тези деца? Новите. Искам да питам, че карате децата да чистят вместо вас? Вярно ли това нещо? Какво работите? Каква позиция вземате тук? Не, вие, каква позиция вземате? Каква позиция поемате в тази дом? Не въртима ли сте нещо конкретно, като какъв работите тук? Верно ли, че пускате децата вечер да проститутират? Непълнолетните и малолетни момичета? Вярно ли е това нещо? Ето, колеги, виждате брутално поведение на брутални хора. След нашето посещение виждате сблъсък с институции и хора. Ето, това са мутрите на социалните разбойници. Продължим да задаваме нашите въпроси, които са доста актуални. Госпожо, вие каква е въпрос, като това работи? Ето, виждате, дърпат вратата. Не, дей да работи. Ще ми разкричи просто, ще ми разкричи. Извикайте, супер, ще изчакаме. Ето, то сега добре. Чакаме да дойде полицията, така му да разрешим въпроса с социалните работнички. Полицията какво не ми допуска да влезем? Не, искаме да дойде, така му ще разрешим въпроса. И нека да се даде гласност на това, което се случва в такива домове, един път за винаги, защото виждате, че ако те бяха коректни, винни, те нямаше просто да се заключват в момента и да се отказват всякакъв коментар. Както виждате, има доста информация в момента, че въпросните социални разбойнички допускат децата да излизат след 12 часа вечерта, като се знае, че тези момичета се занимават с проституция. Съдействие на проституция от дом, в който децата са под закрила, е абсолютно недопустимо. Недопустимо, особено в държава в Европейския съюз, която е в 21 век. И поведението на въпросните социални работнички е един вид своеобразно признание за техните престъпни и неморални действия. Сега, след като бяхме изгонени брутално, бяхме боскани, данните няма проблем, нека да ги записват, ние не се крием от абсолютно нищо. Казаха, че са извикали полиция, ще се опитаме да изчакаме така наречената полиция, заключиха се. Ето, може да снимате през прозореца, да видите как седят и чакат въпросните служителки, заключени вътре, но те не искат да обяснение. Продължаваме да чакаме и чакаме полиция. Продължаваме да чакаме, защото видяхте, че отговорите на социалните разбойнички не са състоятелни. Искаме да разберем, а сега нека полицията да дойде, тя тъкмо ще може да ни каже колко пъти точно в този дом, след като деца, които не са връщали след 10 часа, са били обявени за издирване, защото така твърдят социалните разбойнички, че те обявяват всяка вечер, всяко момиче за издирване, когато те закъсне, което абсолютно не е вярно, защото децата са всяка вечер, много голяма част от тях се занимават с проституция, а въпросните социални работнички, които се издържат от нашите данъци, от нашите осигуровки, те нехаят и мълчаливо не съдействат за това абсолютно неморално действие. И според мен това е дом, където трябва да се възпитават децата и наистина да бъдат под закрила. А дете, което е под закрила, да бъде допускано вечер, когато самото дете, което ако беше прародители, са самите родители, нямаше да го допускат. Или може би това е едно от основанията, въз основа на които децата не са били взети или върнали, преизпратени тук, защото ги допускат вечер да излизат.
Ето виждате, че когато дойдем тук, пред нас видяхте едно дете, когато се опита да излезе от стаята, беше хванато брутално за врата и беше дръпнато в стаята с голяма сила. Аз това нещо го видях, жалко, че го пропуснахме. Като добре, нека адвоката, да, господин адвокат... Стигна охрана. Не, бързо иди вън. Видаме, идва и СОП, който най-вероятно от тук. Извикане за Заварди. Заварди. Заварди по земето. Чай, тия полицията едва ляко късно. Ето полицията, так му, ето полицията. Не, той господина тук, дед на шумяца, наскоро не един, кой ми не дадете. Нека операторът да снима хубаво полицията. Операторът да снима тук специалното съдейство на полицията. Чай, това обаяйте. Казаха, че... Добър ден. Добър ден. Да сме по сигнала, не сме в честна организация, това е адвокат, това е журналист. Да. Дошли сме по сигнала, че децата се допускат след 10 часа да обикалят и на вероятно занимават с проституция. Да, с проституция. За вечер говорим. За вечер, разбира се, че за вечер говорим, за предвоща. И се занимават с проституция, додохме да потърсим да отговори. Да попитам. От социалните работници, които Ивани не е нападнаха, заключиха се, изкараха на Ивани непредсърници. И просто искаме да ни отговорят. Те казаха, че всеки случай, когато след 10 часа някой дете не се върне, те го пускат на издирване, така ви сега сте от полицията, може да ни отговорите колко пъти те са пускали сега, някой на издирване. Дали ние ще можем да ви отговорим точно на постоянните въпроси? Не, просто колко ако можете. Ще опитаме да направим нещо, за да намерите отговори. Аз ви моля за съдействие, тези хора нахлухаха. Да, слушаме ви и вас сега. Въпреки физическите ни... Бяхме поканени. Възможности на жени да се справим с тях, тя влязаха вътре, нахлуха. Тива го всичко снима, но така че не е виждано да това е абсолютно забравено. Самото снимане е проблем, продължава да бъде честно. На всяко питейто е редрете да се снима така. Вашата снимка, вашата снимка е на бюрото. Моля да се надейте да се сочим с пръст. Вашата снимка е на бюрото ми. Ето това е поведението. Виждате поведението на социалните работнички. Имаш ли всичко? Да. Значи това е поведението на социалните работнички. Аз се намирам на улицата. Някой ще ме слуша ли мене все пак? Сега. Остави го до полицая, да кай, но вие престанете. Да, съгласен съм, спокойно. Искам една лична карта от вас, Една лична разбира карта се. От вас. Мисля, че от всички, които натукаме нещо. Ето е моята лична карта. Добре. Се не отговорите на конкретно. Така, може ли само да приключим за секунда? Стига, той полицай няма нищо общо с цялата работа. И тогава вече ето ги кажа, въпросните социални работници. Дайте ме една лична карта. Лична карта. Документите за адвоката. Си. Ще чакам. По принцип не бързаме. Очувай доклада да се взе. Да. Той няма да се върне, как така? Абе, спокойно бе, госпожо, полицаите си вършат работата ви ваща. Ето ги социалните работнички, които извикаха полицията, вместо да дадат едни обикновени отговори, които са интересни за обществото, как е възможно в дом, където децата са под закрила, да бъде поощряна проституцията и с мълчаливото съгласие на социалните работници, които се издържат от нас. Говоря за това, за репортажа, не за вас. Може ли да го спрем, за да говорим спокойно? Да, говорим. Снимай, ама нидей да фащаш полицейки. Да, не желаем да бъдем смирени. Поръчка съм с тях. Тези неща се случват с някакво разрешение. Съгласен съм. Не съм сигурен, че имате право. Разберете ме право. Значи, съгласен съм. Вижте се, аз гледна точка няма да взема, затова ви казвам, ако сте на пули, нямате право да напълвате. Нали, предполагам, че има някакъв документ, някой трябва да ви разреши и така нататък. Сега не мога да ви реша проблема на място за 2 минути. Нали, нека да го направим така, както трябва да се направи. Всичко да е официално, документално и както гледам... Рибо, чуя!
Ние сме по сигнал на една майка, която не е и след неща, които тя е споделила с майка, ние знаме да се спомня точно на този сигнал. Не, това не е само за това, че не иска да е това, това му отрептираме постоянно. Това са принудило да спим едно легло с по-голямо момиче, което абсолютно е вярно, но дете няма защо да лъжи. Абсолютно лъжен. Добре, сега този спор, колкото да продължава, така гледам, няма да има... Да. Нека да направим така, че да се продължи официално по законоустановения начин. Нали? Сега, ще ви напиша по един протокол за предупреждение. На двете страни ще напиша по един протокол за предупреждение, да не влизате в конфликти и всички. Законно установен начин да се решават където трябва. Вие сте най-запознат с това. Ще докладвам и ще ви кажа как ще свърши ситуацията. Сега искам да се успокоите. Не, това са социалните работнички. Без карате, има начин за решаване на проблема. Чакайте. Ето. Место да... Все пак, не искате ли да ни дадете отговор на въпросите? За децата, които напускат дома след 10 часа вечерта. Това са пълни глупости. Е как да са глупости, след като има доказателства за тези неща? Излизате ли непълнолетни? Която не знае какво говори в момента. Да. Мисля, че е по-добре и много по-нормално е, че не искаме, нали, да ви действаме върху здравето, защото виждаме, че и вие не сте с добре здравето, но все пак това са важни въпроси, които следва да се отговори. Ние не искаме да тормозим на такова, ние просто едно единствено искаме. Децата наистина да имат истинска закрила. Защото ако няма такава закрила... Няма ли се намести по някакъв начин? На всичко това, не тая гава. Габра ли е спорешва? Той идва с нас. Габра ли? Защо е Габра? Защо е Габра? Защо е Габра? Господин адвокат. Ние сме точно тук, за да ни кажете дали сега гледате. Това на Елин. Вразумете ги малко. Аз никой не съм, никой не. Той е без пари тук. Господин адвокат, вие не сте никой. Той, как не е никой? Той е безплатен адвокат. Той идва... Какво е това държание? Това е държание, по-скоро от тук нищо. Аз съм отговорил. А госпожо, ние тук сме безплатно всичките. Никой не е дал на нас пари, нито адвоката не го е наемал. Ние сме обществена организация, искаме отговори на въпроси. Нищо повече. Ама дама, ние сме обществена организация. Вие не може да извършвате обществена дейност и да се криете. Това е обществено значим въпрос. Именно деца по закрила, информация се дава само единствено... А ние не искаме конкретно за точно определено дете информация. Искаме информация за дома, какво се случва. Не искаме дали ще данни на деца. Това го има публикувано. Вие публикувате вашите неща. Надяваме се да е така, както казват, обаче има още да и други данни и затова ние сме тук. Да ги проверим. Ние с ние, че да... по някакъв начин да ви нарушаваме спокойствието или нещо от ората. Искаме да знаем какво се случва. Защо да не е подходящо? Мисля, че обществото има право да знае. То знае. Това обществото всеки ден е в дома. Еми ние то дойдохме да ви зададим въпроса, не сме дошли да... Друг начин. И какъв е другия начин? Те като отряд. Е, стига сега. И така е. Вижте само отряда ни. Какъв е? Това е адвоката. Това е... Ето ги. Това са отряда. Сигурно се забързо реагираме, не знам как. Какво не те ли отправихме към вас? Какво насилие отправихме към вас? Как по-точно има насилие? Дали упражнявате насилие? Ами така казахте, че има насилие. Влязали сме грубо. Как по-точно влязахме? Потъпчено. Как? Има пропускателен режим. На който не допускате никой да влезе и да излезе? Влезва се само с документи и записване. Както ви предоставях. Единствено, вие има след като бяхте вътре, нали? Мисля, че е важно... Не, вие искам да ми отговорите на защо децата се пускат след 10 часа. Никой не се пуска. Добре, защо не ги санкционирате както е необходимо? Ще ми слушате ли?
Ако дете не се прибере до 10, тогава се пуска за издирване. Аз да искам това. А няма дете, което да се пусне в 10 и излез. Не, не съм казал, че някой ви си го фанали, си му кали и излезе. Той се е излязъл, но вие не сте реагирали по начина, по който го казвате. За това става въпрос. Отношение на това, което ни харесва на Виктория, е да излиза. И тя е на по-малка възраст. Не, Виктория, за Виктория въпросът е съвсем друг. Че на всички други деца е разрешено да се чува с майка си, на всички деца други е разрешено да излизат за Великден, на всички други деца е разрешено да излизат събота и неделя, само на ние не може. Глупости, тя ще се ходи за Великден. Надяваме се за Великден, защото е отказано на майка и днеска бяхме... И днеска имахме интервю и с майка. Добре, тя е входирала, доколкото знам. Тя няма да ме лъжи, не знам. Малкото дете ли да лъже? Да, малкото дете на 12 години, то ли лъжи? Защо? Не говорим за майката. Той е душ. Да, не говорим за майката и за детето. Аз това, което знам, че тя е подала молба в отдел за закрила на детето и тя е уважена. Всички ние на екипно сме го решили, тя ще се отиде за Великден. А защо ние сте го уведомили това нещо, че е уважена? Защо сте... Това не е наша работа, това се преценява. Не, наистина, това е от закрила на детето, това е въпрос, който наистина не трябва да занимаваме. Ние ме интересува какво се случва в дома, затова не интересува. Ние не интересува закрила на детето, там вече е допълнителен въпрос. Защо се е установили тук, защо не пускат така? Нас не интересува защо се упражнява насилие, защо е принуден да спи с 16 годишните си приятелки на едно легло, само за да бъде защитен, защото явно на друг начин няма. И защо непълнолетни и малолетни момичета се допускат след 10 часа и не бъдат санкционирани всеки път? Заговорим за всеки път, трябва да бъдат санкционирани, защото тук са под закрила. Аз според мен едно дете, което е под закрила, наистина трябва да е под закрила. И ако наистина се опита да направи такова нещо, трябва наистина да бъде санкционирано и то всеки път, нито един единствен път не трябва да бъде пропускан това нещо. Каква санкция предлагате? Ами санкцията да се пуска на издирване. Аз съм сигурен, че не е всеки път така. Сега искам да ме слушате и двете страни. Да. Сега това не е начина, ясно. Разбира се. Сега, вие ако имате претенции към някой човек вътре, нека да го направим във второ районно, официално с жалба, да се потърсят законовите неща. Разбира се, майката ще се види. Точно. Сега към вас, ще ви даме на двете страни по едно сведение. Да запишете, ако желаете, какво се е случило. Вие ще запишете вашата гледна точка, вие вашата гледна точка. Тези сведения ще отидат във второ районно. Вие ако решите да се тъжите за нахлуване или нещо, което предполагате, че е противозаконно, записвате си го в сведението и след това второ районно официално жалба. През това време ще ви се ставя по един протокол за предупреждение на двете страни да не влизате в конфликти. Разбира се. Това е, което мога да ви кажа. И пак ви казвам, не влизайте, адвокатът е тук. Наистина, ние не влизаме в конфликти, не се карайте, не влизайте вътре. Нека нещата вървят по установения ред. Съгласен. Господин полицай, видяхте, че ние не проявихме абсолютно никаква агресия. Тя тръгнаха да дърпат микрофони и така нататък. Ние вътре също не сме проявявали агресия. Ние просто искахме отговори на въпроси, които са много важни. Представете си, нека да бъдат зададени по точния начин, по правилния и по законния. Но аз искахме да стигне до хората. Затова го направим. Разбирам ви. Има, обществото има право. Няма, добре, ние вършете се работа напълно да. Върху.
И това е от дома Гаврош. Това е от дома на Гаврош, където ние имахме информация, че момичетата биват пускани след 10 часа. Мятам, че това нещо, което направихме, е важно. И най-малкото, ако не се стигне до някакви промени, те въпросни служители ще имат една обичка на ухото. Да не се допуска това нещо, за да не се повтарят такива случаи. За разбира се, че всеки иска да си върши работа в нормална, спокойна трудова среда, но ако се има такива пропуски, които са меко казано пропуски, може да стигне до там да се твърди, че има извършено дори престъпление от някои от служителите, тогава е необходим обществен контрол и затова ние днеска бяхме тук. Ще ви държим изцяло във връзка с този случай. Надяваме се да няма продължение. Обеща социалната работничка, че няма да има нито един пропуснат случай, в който напуснало дете след 10 часа да не бъде пускано под издиране, което е абсолютно необходимо с оглед морала и разрастването на проституцията сред младите и това, което ни гледаме всеки ден последните 27, а ние ако ние 72 години. С това, братя, мисля, че това беше достатъчно. Адвокат Пев, кажете нещо.